Шампионите на турнира Свети Никола днес Сол Кирил и Методи изгледаха срещу основно училище Васила Първо, град Бургас. Матчът се игра пред публика не повече от 20-30 души. Още в началото на матча Кирил и Методи атакуваха съперници си мощно, но това не стигна за да победят. Първото по време завърши при резултат 5-4 за Васила Първо. Момчета от Кирил и Методи твърдят, че са отпаднали заради вратаря с първото по време. Също така имат и претенции за ръководството на двубой от съдията. Феновете пък освиркваха съдията, защото не отсъдят гледат да спи за Кирил и Методи. Така шампионите на турнира Свети Никола отпаднаха рано от турнира, а момчета на Васила Първо отпразнуваха шумно победата, като победиха съперника си с 9-7. Новина Дженк Сейфи. Основно училище Васила Първо се класира за следващия кръг, който е на 8 март 2012. Жребия се изтегли на 4 март 2012. Това научи екипът на ОФК Славейков, град Бургас. Вече може да поставите ваша новина в нашия сайт. Това става, ако е училището от град Бургас. Пишете на емайл ufkslavekov@mail.bg. Ако искате да е интервю, пишете ни на този емайл. Ако искате пост новина, изпратете на skype.jenk.bs. Екипът на УФК Славейков ще направи всичко възможно, за да публикува новината. За всички, които обичат футбола. Бургас. Очаквайте след всеки матч разширен репортаж на матчовете на УФК Славейков, град Бургас. Вие ще научите най-важното за тях, най-интересното от бургаската област и най-важното за отбора. Това го правим за всички наши фенове. Вие гледахте епизод 1, сезон 1 на проекта На терена. Довиждане до втория епизод.